Слим паста, слим нудълс и слим райс са първите на българския пазар нискокалорични паста, нудълс и ориз за отслабване на растителна основа. Слим ориз ти помага да отслабнеш и се чувстваш сит по-дълго време. Слим ориз е без глутен, без мазнини, без захар, нискокалоричен, само 7 калории на 100 грама и с високо съдържание на фибри. Слим ориз е подходящ за хора, които желаят да се разделят с излишните килограми при диабет, при целиакия, както и за вегани и вегетарианци. Има и още добри новини. Можете да го приготвите за 2 минути. Слим ориз идва предварително обработен и трябва само да следвате няколко лесни стъпки. Извадете слим ориз от опаковката, изцедете го и изплъкнете на течаща студена вода 2-3 пъти, за да премахнете остатъчната миризма. Затоплете ориза в отворен тиган за 2-3 минути или в микроволнова фурна за 1 минута и добавете любим сос и съставки. Толкова е лесно! Друг вариант при приготвянето на ориза е да запържите с съставките. Слим ориз, както и всички останали продукти слим паста, с неутрален вкус и поемат вкуса на соса и съставките, които добавите към тях. Затова нашият съвет е да направите соса по-течен. Ето сега и финалната стъпка. Добавяме нашия къри сос, който носи усещането на вкусна Азия. Толкова е лесно и просто, а този ориз с къри сос може да бъде вашата бърза вечеря или нискокалорична гарнитура към основно ястие. Слим паста помага ти да отслабнеш и се чувстваш сит по-дълго.